Чий ден, това е темата на днешното видео, термин, който се подмята от хора, които в момента се намират на диета. От тази събота направих чий ден, наелох се с много яка пица, пробвах тия и тия бургери, тия и тия пончики и така нататък. Ще говоря за това нещо, защото смятам, че чий дея повече вреди, отколкото да има ползи. Аз също съм човек, който преди доста често, като казвам доста често, имам предвид всяка седмица си правих чий дни. И сега като се замисля и като върна времето назад, начинът по който съм мислил, причините по които съм правил тези чий дни, достигам до изгледа, че тия чий дни са били напълно излишни. И причините за това, защо съм правил чий дни, са били просто като оправдание за това да ям храна, която наистина ми се яде и да си доставя някакво бързо удоволствие. Първо, какво представлява чий дните и каква е разликата между чий дей и зареждащ ден, понеже има някои хора, може би ги бъркат, смесват ги тези две понятия и така нататък. Чий дея е буквално да ядеш каквото искаш, без абсолютно никакви ограничения и без огризения. Или поне повечето хора апроучват, нагласата им за този ден е такава, че ще хапна чий дей, заслужил съм го, защото еди колко си дни съм бил на диета. Зареждащия ден в повечето случаи е планиран. И какво представлява зареждащия ден? Приемате или същото количество калории, което приемате по принцип или би трябвало да приемате, но променяте съотношението много-много в полза на въглехидратите. Да речем 60-70 или дори 80% от калориите ви дойдат от въглехидрати. Друга форма на рефит ден е хем да вдигнете въглехидратите, но не до такова голямо количество, не до такова съотношение, че да са примерно 70-80%. Можете да направите следното нещо, да вдигнете малко въглехидратите, но да вдигнете и малко калориите. Цялостно да направите едно презареждане на тялото и това със сигурност може да има ползи. Разбира се, ако е изчислено, ако не се превърне в чий ден и не се превърне в някаква форма на binge eating, понеже нали, започвате да ядете малко повече, дай ще опитам това и накрая сте се оказали с 5-6-7 хиляди калории на края на деня. При чий дея обаче има един много голям негатив и то е, че той може да ви върне доста назад. Ще дам един пример, ще се опитам да ги опростя нещата максимално. Да речем, вие консумирате към този момент 3500 калории. Влизате в диета и режете калориите всеки ден на 3000 калории. Това означава, че 7 дни вие ще ядете с 500 калории по-малко или на седмична база вие ще урежете цялостния седмичен калориен прием с 3500 калории. Да речем, идва последния ден от седмицата. Вие си казвате, тази седмица цялата не съм имал абсолютно никакво прегрешение, бил съм супер стриктен с храната, гладувал съм, страдал съм, заслужил съм го. И този ден, в който вие решавате, че заслужавате да правите този чий ден, вие консумирате 6 или 7 хиляди калории. Какво става? Целият този дефицит, който вие сте създавали през седмицата, е разрушен в рамките на един ден. И каква е причината вие да правите този чий ден? Не е, че толкова много вие имате нужда от това да консумирате такива големи количества храна. По-скоро причината за чий ден е номер 1 – липса на дисциплина и номер 2 – червоугодничество. Нека поговорим малко за липсата на дисциплина. Ако вие сте човек, който се интересува от здравето си, интересува се от това, което слагате в устата си, да бъде в интереса на вашето тяло, в неговия най-добър интерес, вие нямате работа за това да консумирате храни, които типично се включват в чийдните.
В чийдните, типично храните, които се включват са пончики, вафли, круасани, квощи, бургери, дюнери. Цялостно храни, които включват в себе си комбинация от голямо количество сол, голямо количество захар, голямо количество мазнини. И в повече случаи дори тези комбинации са наведнъж. Тоест, да речем пицата. При пицата имате голямо количество въглехидрати и разбира се имате голямо количество мазнини. При сладките храни, да речем вафли, бисквити, шоколади и така нататък, имате комбинация от въглехидрати и мазнини. Даже в тях се слага и сол. Да речем чипсове. Имате комбинация от сол и мазнини. И разбира се, да речем, ако едете бургери, пици и така нататък, в тях има някакво количество белтъчини, но тези храни не са вкусни, защото имат белтъчини в тях, от кашкавала. Те са вкусни, защото са комбинация от въглехидрати, сол и мазнини, в повече случаи комбинация от тези неща. Когато консумирате храни, които са богати на тези неща, които са в комбинация, вашият мозък отделя голямо количество допамин, което може да доведе до едно още по-лошо нещо, и то е да се пристрастявате към консумацията на този тип храни. Тоест, понеже нашето тяло е направено така, още от много древни времена, когато консумираме сол, когато консумираме захар, когато консумираме мазни, да отделяме допамин, по същия начин, когато ние консумираме храни, които са с комбинация от тези неща, ние отделяме допамин, което означава, че нашият механизъм за награждаване се активира, почваме да се пристрастяваме и съответно, ако нямаме дисциплина и дори веднъж консумираме тези храни в такива големи количества и започнем да отделяме този допамин, след това има голяма вероятност ние да си кажем какво пък толкова, даеш и през седмицата ще консумирам това и това и това. И така, поради липсата на дисциплина, поради липсата на контрол, поради липсата на желанието вие да се грижите за най-големия интерес за вашето тяло, вие лека по лека започвате да изграждате един лош навик. Казвам го това, защото съм работил с хора, които са имали такива проблеми. Друго нещо, друг начин, чрез който можем да погледнем под своята есенция какво представлява чийдене, е, че то е форма на червоугодничество. На вас не ви трябват тези 4, 5, 6, 7 хиляди калории и още повече на вас не ви трябват тези калории, които идват от този тип храни. Вашето желание вие да консумирате тези и тези храни под тези и тези нездравословни количества произлиза изцяло от вашето желание за червоугодничество. И, за съжаление, много голяма част от хората, които практикуват тези чини и правят тези издегустации, си оправдават по всевъзможен начин. О, аз съм бил на диета, о, аз го заслужавам, о, аз цяла седмица съм страдал, за да могат по някакъв начин да имат причина да не се чувстват толкова гузни, когато прегрешат с някакво масивно количество калории от нездравословни източници, в кавички, на храни. Казвам нездравословни, защото в крайна сметка тези храни могат да се вкарат в диетата, ако бъдат вкарани с мярка и ако бъдат вкарани умерено, но нека ги наречем нездравословни храни в нездравословно количество. Това си е чисто чевоугодничество. Желанието ви е да се натъпчете с каквото видите, каквото желаете, оправдано с това, че вие сте били на диета. И какво е решението за това вие да не правите чи дни или да не правите дни, в които бинджвате, защото повече хора превръщат чи деня в бинж дей, хранят се с каквото си поискат, колкото си поискат. Единият начин е вие да сведете до абсолютен минимум консумацията на тези храни. По този начин вие ще бъдете максимално далече от този наркотик. Да, казвам наркотик, защото тази храна, този тип храни буквално са направени като наркотик. Те са направени за да ви
пристрастят, да отделят допамин, да носят удоволствие, за да може вие да искате още и още и още. И другото нещо е да изградите самодисциплина. Тоест, да се попитате, когато консумирате такъв тип храна, тази храна служи ли ми на мен? Отговор в повече случаи не, защото тези храни съдържат в повече случаи трансмазни, захар, консерванти, въобще доста неща, които в дългосрочен план, ако редовно се консумират, не са в най-големия интерес на вашето тяло. Да, отново искам да кажа, тези храни могат да бъдат вкарани в диетата, могат да бъдат вписани в вашите макронутриенти и ако, разбира се, бъдат консумирани с мярка, т.е. не супер често, най-вероятно няма да има такова отражение върху вашето здравословно състояние в дългосрочен план, колкото биха имали, ако ги консумирате редовно и в голямо количество. Но, отново, вие трябва да изградите тази форма на самодисциплина. Отново, попитайте се следващия път, когато имате желание да консумирате тази храна. Тази храна в моя най-добър интерес на тялото ли е? Ако отговорът е не, много добре знаете какво направите. Това беше видеото от мен. www.bullshit-fitness.com е нашия уебсайт. Там ще можете да запишете безплатен час съвместна работа с нас, където ако имате проблем с храненето или тренировките, можете да се обърнете към нас. Ние ще запознаем с вас, вие също ще запознаете с нас. Ние ще ви разпитаме за това, какви са вашите цели, защо не сте ги постигнали, какво е пречило към този момент за постигането на вашите цели. И от своя страна ние ще ви обясним какво представлява работния процес чрез One-on-One Силов и хранителни коучинг за софтуера, който използваме и така нататък. Или пък директно можете да се присъедините към No-Obese Trend, ако сте мъж или No-Obese Woman, ако сте жена. Или пък можете да закупите, изчакайте една кутия магнезия в карбонат, където ето това бяло вещество. Оп! Ще ви помогне за това да не изпускате тежките, надявам се, штанги, които, надявам се, отново се опитвате да вдигнете. Това беше от мен, ще ви оставя с тези две видеа или плейлистове е тук. Чао от мен!